Що не говориш сега? Айде гукай, де! Айде гукай! Айде! Гукай! Айде гукай! Айде! Айде кажи нещо на тати, айде! Айде кажи нещо на тати, гукай малкичко! Айде, маман! Айде, машин! Айде! Айде! Айде, смей му се, говори му малкичко! Айде! Говори му малкичко! А? Кажи нещичко! Айде! Знаеш, че се снима бебето и какво правиш? Кажи, какво правиш? Като знаеш, че бебето се снима, не говори. А? Така ли е? Абе, така ли е, бе? Абе, така ли е, бе, маминкото ми? Айде, айде покажи. Покажи какво можеш. Айде покажи.